Може би много от вас седите във връзки и сте нещастни и изтощени. Много мъже са изоставени и са унизени от жените. Много мъже не виждат всичкото това. В това видео ще ви дам 4 признака, които вие трябва да виждате още от самото начало на отношенията, 4 причини, които трябва да ви накарат да бягате с всичка сила в обратната посока. Ако не го направите, тя ще си отиде от вас, не вие от нея. Парадоксално е, че всъщност жените създават ситуация, в която единственият изход е вие да си отидете. Казвам се Йосиф Димитров и темата на днешното видео ще е 4 причини, вие да си отидете от нея. Причина номер 1. Тя се опитва да ви накара да ревнувате. И вие може би си мислите, че това е тест. Но истината е, че много от жените се хранят с внимание. Нека да започне с примитивните неща. От тези, които повечето мъже усещат в стомаха си, но често преглъщат, защото може би, са влюбени в жената. Тя нарочно те кара да ревнуваш. Това е едно от първите неща. Пуска снимки полугола в интернет, сърчица под коментари, някакви приятели тя има. Тя има много мъже, приятели, пише си с някой два през нощта, просто се била засмяла и всякакви такива неща. Виждали сте го това нещо. И вие сте вътре в капада. Питате се, дали ме тества? Може би. Но ако това поведение не спира и се повтаря, мъже, това вече не е тест. Това е характер, това е начин на живот, това е жена, която не може да живее без постоянно подсещане, че все още тя има някакви опции. Така жена не иска стабилност. Тя иска интернационална мрежа от влюбени зомбита, едва ли не, които да подхранват егото и 24 часа седмицата. Дали в Инстаграм, дали на живо, но винаги внимание. Знаете ли какво значи това? Че тя никога няма да може да се откаже от чувството внимание в името на вас и евентуално на вашите деца, на вашето семейство. Тя вероятно ще изостави децата си физически или емоционално заради своята неотолима нужда от внимание. И дори няма да забележи, че го прави, но ако и го кажете, тя ще се обиди. Защото това внимание не е глезотия, то за нея е кислород. Разбирате ли? И ако вие не го спрете, тя няма да стане по-нежна. Тя ще стане враждебна, защото вие сте спрял потока, който храни нейната фалшива идентичност. Ако вие вземете телефона физически, тя ще реагира като дете, което е пристрастено към телефона си. И тук идва истината за вас, мъже. Тя или е готова да затвори вратата на другите мъже и да остане с вас, или не. Защото ако не, то слабия мъж, забелязвате ли какво прави? Той започва да я преследва, да я увещава да бъде друга, да я поправя. Но истината е, че тя няма никога да бъде друга. Тя може да казва всичко друго, но вие мъже е нужно да се научите да виждате тя на какво реагира, а не какво ви говори. Защото сериозната жена няма нужда да си доказва сама на себе си, че я искат още. Защото вижте, че искат непознати мъже, които по принцип няма стойност. Не виждам точно какво точно е топля една жена. Но жените с ниска стойност се кефят на това да получават стойност от нестойностни мъже. Което е комично. Защото докато тя флиртува, да кажем, в Инстаграм, ТикТок или там с хиляди мъже или постоянно търси внимание, вие може би имате право да се чувствате зле. И може би е хубаво да си помислите какво не прави добре. Но истината е, че каквото и вие да сте направили грешно, най-голямата грешка е, че не сте подбрали жената правилно, защото сте видяли това нещо. Ей, тук е едно видео, вижте го. И стигаме до точка 2. Тя се обижда от всичко. Но няма проблем да ви обижда със собственото си поведение и неуважение и да ви мачка с действията. Звучи познато, нали? Казваш нещо съвсем нормално, което не те кефи. Тон, факт, граница. И сведнъж вие сте чудовище. Тя се обижда бързо, драматично и с цялото си същество и вие буквално все едно сте извършили убийство или въоръжен грабеж. И вие се чуете. Добре, да нещо просто казах как стигнах до тук. Но истината е съвсем друга. Просто тя така се опитва да управлява връзката. Да, жените са по-чувствителни по природа към негативните емоции. Спор няма. Но когато всяка ваша дума става обида, атака, неуважение, това вече не е чувствителност. Това е емоционален контрол чрез вина и срам, защото най-вероятно тя ще се опита да ви накара да се срамувате или да се чувствате виновни. Но какво седи за това поведение? За това поведение седи не дълбока личност, не дълбока душевност, а често ниско самочувствие и нужда от власт и навик да играе жертва, за да може да си върне контрола. Те винаги ще изкарат вас виновни, дори когато тяхното поведение е тотално неприемливо, защото техните действия, с които те са предизвикали често ситуацията, не са важни.
важна е вашата реакция. Тя може да ви игнорира, може да бъде пасивно-агресивна, пак казвам, да флиртува и с други мъже, да ви провокира и да подкопава уважението ви. Но когато ти посочиш нещо от това, тя не се извинява, не признава, не поема отговорност, тя се обижда. Изкарва тези злодеи, защото просто е обидена. Изведнъж темата вече не е нейното поведение, твоята реакция, твоят тон. И тя има право на всичко. Тогава, мъже, когато вие се окажете в такава ситуация, вие направо сте в театъра на емоционалното заложничество. Вие не сте нищо друго от просто обвиняем. Идете на пръсти, филтрирате себе си, какво ще кажете, за да не я обидите, но реално трупвате гняв и вие не можете да го изразите, защото дори твоите емоции всъщност я обиждат. Виждате ли, това е нещо като комунизъм в взаимоотношенията, нещо като тоталитарен режим. Това е. И мъже, тогава, когато вие позволите това нещо, това не е връзка, това е капан. Стойностната жена също е уязвима, но е и приемаща и подлежи на самокорекция, т.е. тя може да се коригира, защото тази жена не е изгубена в емоциите си. Тя също има самоконтрол и може да постави някакви граници, дори на себе си. Ето тук едно видео за границите. Защото вижте, ако вашите думи постоянно я обиждат, но нейните действия изобщо не се вземат по внимание, вие сте в ситуация, в която истината във вашите отношения не е добре дошла. Защото тази истина заплашва илюзията за власт, която тя има, защото това е илюзия за власт. Вашите емоции също имат стойност и ако тя ги принизява, това не е връзка. Това е товар. Ако това видео до момента ви е полезно, долу в десния ъгъл има едно квадратче, не знам ляво или дясно къде е. Може да се абонирате много бързо за канала ми, да цъкнете камбанката и да не пропускате следващото видео. Става много бързо, много лесно и така. Оставил съм Revolut сметка, който иска може да ме подкрепи. Благодаря на тези, които вече го направиха. Да продължим нататък. Трета точка. Ти си никой, освен ако и трябваш за нещо. Тя е екстремно критична към всякакво ваше действие и към вашата същност. Оказва се, че в началото може би вие сте били нещо специално, после сте станали нещо като проект и в последствие се оказа, че вие не сте достатъчно добър. И в един момент може да се окаже, че вие дори сте нещо като фон. Тя ще ви съди постоянно за всичко, във всеки един момент, каквото и да направите, можеше да е по-добре или не е достатъчно добре. Винаги има някой, забележите, по-успял, по-романтичен, по-зрял, по-емоционално адекватен и така нататък. И знаете ли кое е най-подлото в такава ситуация? Че това често може да се представи като грижа или мотивация. Но това не е така. Това е постоянно съмнение в стойността ви. Вие не сте човек с достоинство. Вие сте проект, който тя иска да поправи, да научи, да издигне, но не от грижа, както си го представя, а за да се почувства, как да кажа, по-висока от вас. Ако вие се защитите и се аргументирате обективно, че тя не е в правото си, тя ще се обиди, както казах в точка 2. Ако замълчиш, вие ще забележите, че се скапвате отвътре и тя успява да ви натисне все повече и повече и накрая вие ставате никой за нея. Вие нямате право на грешка. Нямате обаче правилен избор, нямате право и на мнение, имате само право на постоянно доказване, но това в последствие дори не е достатъчно. И тук е уловката. Не можеш да спечелиш това състезание, защото правилата се променят всеки един момент, щом се доближиш до нивото, което уж тя е задала. Тоест, вие сте нещо като, знаете, там е картинка с едно магаре и с един морков пред него и се го гоните този морков. Вие никога не сте достатъчен. Винаги сте критикуван. И не защото сте такъв, защото сте лош. Може да сте много добър мъж, може и наистина нейната критика да е адекватна, а защото тя има нужда, на практика тя го прави това нещо, защото има нужда да се чувства над вас. И за да се чувства над вас, тя трябва да ви хвърли надолу. Това е. Защото тя иска да поддържа собствения си хаос под контрол. Нейният хаос в контрол е само когато създава хаос в другите, защото тя го изсипва на другите. Ти си никой, когато си себе си, но си някой, когато и трябва да я вдигнеш багажа, настроението, самочувствието. В останалото време вие не трябва да я пречите. Вижте, критиката е полезна, но само когато е конструктивна и поднесена с уважение. Но когато критиката е оръжие, с което тя ви смалява и никога не сте достатъчни, за да изглежда по-голяма, вижте, това не е връзка. Това е психологическо изтощение. 4.
Той е малко като съвкупност. Тя няма контрол над емоциите си и себе си. Затова се опитва да контролира вас емоционално, като се опитва да създаде тотален хаос в живота ви и за двама ви. Сега, след всичките предишни знаци, това е най-очевидния и, както казах, най-обобщаващия, но и най-пренебрегвания от вас мъже. Тя няма контрол над собствените си емоции, затова и трябва и някой винаги да е виновен. И познайте кой е винаги под ръка. Вие или някой друг, но често сте вие. Ако е тъжна, ти не си достатъчно грижовен. Ако е ядосана, ти си я провокирал. Ако е празна отвътре, ти не си мъжът, който е обещал нещо. Дори да не си го обещал. Ако си дистанциран, защото имаш работа, ти я пренебрегваш. И винаги вие сте проблема. Това не е жена. Това е жена в хаос, жена, която излива всичко върху вас. Тя не търси мъж. Тя търси виновен или спасител, не знам. Няма стабилност, няма извинение, няма поглед навътре. Тя дори не може да се погледне. Има само, как да го кажа, емоционални бури, в които ти си грешката, но същевременно си и спасение, но някак си и чудовището в рамките на един час. Забелязвате ли го това нещо? Хем ви обича, хем ви мрази. Хем сте всичко, хем сте нищо. Хем сте нужен, хем сте нежелан. И всичко това зависи не от действията ви, а от вътрешната нестабилност, от нейното емоционално състояние. И вие все едно сте уж във връзка, ама не участвате. Ви сте някъде там, статист. И това понякога е като влакче на ужасите, нали? Няма спиране, нон-стоп се въртите там. Мъже, чуйте ме много добре. Не чакайте тя да каже, стига, може би аз съм проблема. Това няма да се случи. Не очаквайте вашата грижа или любов да я промени. Това са приказки за наивници. И жените често и те ги разказват. Никой не може да отграби някой човек от съдбата му, никой не може да спаси някого от простотията му. Спрете да го правите. Вижте, жени с нисък емоционален контрол рядко поемат отговорност. Ето тук едно видео за емоционалната интелигентност, вижте го вие и вие мъже и вие госпожици. Защото е по-лесно най-малко да прехвърлят вината на другите, отколкото да понесат себе си. Защото това значи, че такава жена трябва да се обърне към себе си и да види какво не е наред в себе си. Същото важи и за вас, мъже. А за това се изисква много смелост и много страдание, защото това да разбере една жена, че не е стойностна, че да разбере, че живее в лъжа, това ще създаде силно страдание. И всеки иска да избяга от страданието на всяка цена. Разберете, че колкото повече се опитвате да разберете такива хора, толкова повече вие се губите в такива хора, толкова повече оставяте живота си на самотек, защото тя ви влаче на дъното заедно с себе си. И вие правите избора сам да отидете там. И накрая да направим едно заключение. Ако след всичкото това се чуете дали тя е жената, поздравление, вие не сте във връзка. Вие сте в виртуална симулация, вие сте в матрицата. В една безкрайна емоционална игра, в която тя дори самата не знае правилата, защото ги сменя на всеки 10 минути. И да, може би наистина ние мъжете трябва да проявяваме огромна доза разбиране. Но има разлика между това една жена от време на влизане да влиза в емоционални ями, ако щете, и да излиза от тях. Защото много жени не могат да излязат от тая емоционална яма. А вие, ако сте герой с куп надежда, че тя ще се промени, вие пълните тая емоционална кофа, в която взе дупка. Тая кофа няма изобщо дъно. И защо го правите ли? Може би си мислите, че сте добър човек. Не, вие сте наивен. Мъж, който не разбира, че това е безсмислено действие, мъж, който не е надраснал себе си собствените си проблеми. Вие сте като едно обучено куче, което чака едно браво. Да погледне малко философски на нещата. Това не е, любов. Това е емоционално робство с някаква романтична окраса, която вие мъже всъщност и вие сте я създали в главата си. Може би сте я гледали от филмите. Тя не е чудовище. Тя просто не е готова да порасне. Тя е едно дете. Но и не иска да остане сама. И затова сте и вие. Защото някой трябва да носи багажа, докато тя работи върху себе си с хороскопи, тикток и други объркани жени, които ти казват, че е много хубава, дори като прави простоти. Но вие мъже трябва да разберете едно. Ако тя се храни с внимание, а не с уважение, вие сте емоционални спонсори на нейното емоционално безумие. Ако всяка една граница всъщност е обида, а всяко нейно мачкане и неуважение едва на нея е грижа, вие не сте във връзка. Вие сте в концентрационен лагер. Ако тя ви обича само когато й трябват пари, внимание или емоционални капризи, да продължавам ли? Това не са отношения, бе. Това е, как да кажа, ползване с вкус на романтика. И тук избора е ваш. Или да бъдете мъже, които поставят граници и напускат, когато някой не ги уважава, между другото, ето едно видео, или да бъдете
емоционални сметища. Когато една жена не може да контролира себе си, тя ще се опита винаги да контролира вас. Те не знаят как изглежда уважението. Но как да го знаят, като няма кой да го изисква? И вие, мъже, не знаете и как да го заслужите. И не сте го заслужили, защото не знаете и кога да си отидете. Ако това видео ви беше полезно, долу в десния ъгъл има една иконка, може да се абонирате много бързо, да оставите вашия коментар. Ако искате нещо да допълните, би било много добре, защото все пак не мога да обхвана всичко. Оставил съм Revolut сметка, ще ви бъда благодарен, ако ме подкрепите. Някои от вас вече го направиха, благодаря ви и така. До следващия път.